Скъпи съграждани, днес се приеха промени в закона за въвеждането на еврото в Република България. Промени, с които се дават правомощия на НАП и на КЗП да влезнат в всеки един бизнес и да изискват абсолютно цялата информация по неговата икономическа дейност. Информация, която да се използва, за да видят как той прави своето ценообразуване за продуктите и услугите, които предлага. Разбира се, в държавата, завладяна от един човек с прякор шиши, който е прочут с това, че краде бизнеси, можем да очакваме, че тази информация ще попадне в неговите лапи. Искаме да има предприемачество в България, искаме да имаме силна икономика, искаме да има чуждестранни инвеститори. Но кой луд човек ще инвестира тук, като знае, че в следващия момент държавата може да бъде използвана като бухалка срещу него и определени частни лица ще вземат абсолютно всичко, което е вложил тук. Няма как да стане. Затова големите компании заобикалят България, отиват в Турция, Румъния, Гърция и Сърбия, а индустриалното производство спада в България. И това ще продължава, докато мафията в лицето на ГЕРБ и в лицето на ДПС управляват държавата.